Как ще го снимаме? Ще го снимаме на 70-200 на full frame. Хората им е много интересно точно какво правим. Да. С какво ще се занимаваме днеска? Аделчето е харесала едни снимки тип old money, както тя ги нарича. Дали се наричат така научно, технически, дали се кръщават по този начин, не съм сигурен, затова и се доверявам изцяло. Да. Но в какво включват снимките? Трябва да имате кола, трябва да имате момиче с кърпа на главата и очила черни, извънземен стил, както ще им викаме днеска, понеже малко наподобяват. Сега не мога да се изкривиме. И колата трябва да е кабрио. И колата трябва да е кабрио, поне от референциите, дето е намерила тя, нали? Най-вероятно ще стане със всеки един автомобил, дето да е преди 2000-та година. Хубавото е, че днеска това, дето имаме като модел, прилича на нещо, дето е сглобено през 80-те. Така че отговаря на изискванията. Как ще го снимаме? Ще го снимаме на 70-200 с Sony. Като причина за това аз по принцип си падам по по-широките кадри. Обаче ще трябва да го снимаме с нещо по-дълго, за да може да си елиминирам малко или много сянката. Понеже заставайки до колата, примерно на 1,2 м, ще фърля сянка, която е видима в момента най-вероятно. Дали ще е върху Адела, дали ще е върху колата, това ще е силно непрепоръчително. Май ще е някакво кратко видео, сравнително. Може да се води, че е декември месец в момента, не се знае кога ще го пуснем, ама пишете го декември, защото има сняг. Оцелихме много хубав ден, условията са перфектни. Като излъчването, което ще гоним, ще бъде винтидж. Ще гледаме да изглежда възможно най-малко Sony тази снимка. Демек ще гоним някакви Fuji цветове или old school цвят. Щеше да е хубаво да имаме цигара. Цигара. Ама не пушим. Да. Ето, примерно, ако пушите, това е нещо, дет наистина ще завърши образа. Ако имате цигара, ще е супер. Може би близалка от тия шарени. Можеше. Също. Ние не си взехме абсолютно нищо. И вестник не взехме. Вестник не взехме. Ти само си довезе газа. И кърпата ми. Да. Да, добре. Верно ли нямаме нищо? Ами... Не. Нямаме. Не! Това пак е... Добре, защото ще бъдем креативни с каквото имаме. Демек с нищо. Значи работиме с нищо. Което е добре, защото че може да го... И пак ще стане нещо. Скептичен съм. Сега ще видим. Нещо, което имаме като референция, едното беше вестника, който не взехме, другото нещо беше да има отзад някаква растителност зад колата. В случая на снимката, която разглеждахме, имаше палми, защото беше направена в Калифорния. Ние обаче не сме в Калифорния. И нещата, с които трябва да работим, са ето храст отзад. Някой ще напише точно какво е това дърво, защото е по-скоро дърво. Не е храст, да ще работим с което има. Дет се вика. Ще направим един фронтален кадър, който сме откраднали от тях на 100% и оттам нататък вече ще пробваме да изкараме нещо, което да е малко по-креативно. Наистина имах много голямо желание да снимаме с нещо широко, понеже си падам доста повече по широките кадри, като стане дума за коли. Обаче няма как с това слънце да се случи каквото и да било. Та вариантите са ни или да снимаме контражурно и да изгубим целия контраст върху Адела и реално фокуса, или да се съобразим и да снимаме с нещо дълго. И какво да правиш? Това е слънцето. Ще се съобразиш. Нямаш много избор. Сложната част тук е, може би, да задържим фокуса върху Аделчето, да не се размива спрямо абсолютно цялата среда, която отстрани, като за тази цел разчитам само единствено на третините. Основното нещо, дето целя, е да запазя тази хоризонтална линия на колата. Да не е счупена нито по-напред, нито по-назад. В смисъл самата повърхнина да е така, а не малко насам, не малко в другата посока, а да е изцяло равна. Съответно, докато ги обяснявам тия неща, Аделчето успявам да я депресирам в това, че изчаква достатъчно дълго време за кадър и това помага доста, защото стават по-сериозни снимки. И сега вече ще разчупим. Да кажем, че сме го постигнали това, дет ни трябваше. Сега вече сме фристайлери, тежки. Стълба много ме дразни до тебе, Адела, обаче после ще го махнем просто. Това ще ни е финалния кадър. Аделчето ще я снимаме да е в центъра на композицията, понеже сега гледахме да спазваме третини, сега ще изпляскаме бажа в центъра. Като този стълб отзад е много гаден, обаче няма как сега. Уличното осветление не може да се борим с него, тия пъти ще се ползват.
Добре. Отзад е тъпо посока седалките. Трябва при всички положения да бъде напред. Това е. Можеш ли да се хванеш пак, само защото седи по-готино? Тук Да? Дай може сложиш и лявата ръка на... на рамото имах преди. Както... така. Да. Супер. В бързината сега ще закачим едно видео за това по какъв начин сме обработили снимките и действително Аделчето каква референция имаше за тях. Може би не успяхме да ги докараме достатъчно близо до това, дете искаше, обаче ги направихме по един малко или много такъв уникален начин. Не ги изкопирахме съвсем, взехме им идеята и композицията и визията и всичко, обаче останалото си от нас. Така че сега ще закачим малко да видите какви настройки сме им правили. На Sony-то почти няма какво да му буташ, защото кадрите са почти съвършени от гледна точка на това какъв е контраста и баланса на бялото. Стига да си го подготвил адекватно на самите снимки, нали, на самата локация докато бяхме. Вкарах някакво усилие да изглежда правдоподобно и да е възможно най-близко до това, дето искам докато бяхме там. Ама имаше нужда от още малко пипане. Сега ще видите как една камера, в която са наляти супер много ресурси да изглежда съвършено, сме направили супер много корекции, за да изглежда несъвършено. Какво беше за днеска? Идеята на това видео може би беше да докажем, че си или не си заслужава. Не знам, вие ще кажете на база това колко ви е харесала снимката. Има ли смисъл да помъкнеш една жена, една кола, 3 камери и цялата тази хамология от събирането на абсолютно всички тия елементи на конкретна локация, в конкретен час, за да постигнеш тия снимки. Аделчето не се мръдна. Тя просто дойде, си играе на телефона и абсолютно всичко, дето видяхте, това е за първи път, цялата продукция си от до от мене по принцип, малко от малко. Това не й помогне да пренесе нещо днеска. Нищо. Донесох само себе си. Днеска донесе само себе си и кърпата. И кърпата. Имаше един вестник да вземе. И го забравих. Не го взе. Да. Но това не е важното. Важното е дали ви е харесала снимката. Забравихме пак. Какво? Да харесат, да коментират, да шернат, да бият една камбана. Да го пратят на приятел или на неприятел. Прати го на някой неприятел, на някой непознат, е така на случайен принцип. Прати го и го блокирай човека просто. Да се чуди. Да се чуи. Къвто? Защо? Всички ще си мислят, че ние им ги разпращаме тия видеа и после ги блокираме. Нас дори няма в социалните мрежи. Нас дори да, ние не фигурираме, няма значение. Хубаво. Това е. Това е. Чао. Чао.